Здравейте, моето име е Рипа и не съм Алфастер и Пеке. Така. Днес ще гледаме този клип, който се казва Идиотче на море. Направо се и че това не е дете възрастен, който играе ролята на такова. Не, наистина. Много си личи. Ехо, здравейте хора! Значи печофилията се казва, ама не мога да ви кажа фамилията, защото мама каза... Да. И смисленият му фалшивата му фамилия е Фита сестра. Това ли си измислил актьор? Сестра, това ли си измислил актьор? Йо? Тогава защо си го пуснал, като не го гледаш дори? Хванахте. Не гледаш видео? Али поучаства в клип. Да, запознахте се с Рипа. Както и да го пускам. че е опасно и аз слушам, каквото каже мама, трети клас. Реших да започна да стана влогър, защото е много популярно и съм трети клас, така да вече за четвърти. И хора, това е първото ми видео, няма тема, да ви се представя кой съм и да ви кажа, че много интересни клипове предстоят да качвам, имам много идеи, абонирайте се. Ама вие ми оставяйте долу в коментарите въпроси, предизвикателства, идеи за клипове и ако случайно заберем 10 лайка на това видео, ще гледам да издебна мама като не гледа, да взема канелата и може да направя канелено предизвикателство. Пишете ми в коментарите, че сте се абонирани за мен и аз тогава ще се абонирам за вашия канал. Така де, хаштаг like for like, sub for sub. Петю, какво правиш бе, мами? Защо си говориш пред камерата? Как е да правил собствен? Как е да правил собствения си клас да случи по-не като възрастен? И как е състал класът на майката? Самичък. Ами мамо, аз ще ставам влогър, бе. Аз вече станах, де, това е първия ми клип. О, много хубаво, маме. Виж сега, оставила съм ти ножа и маслото да си намажеш филия. С малкия нож да не си нарежеш пръстите, маме. И луканка съм ти купила от Панагюрската. Филия, сериозно? Това го каза Рипа, не аз да знаете. Където я обичаш, ама да й махнеш обелката. Добре, мамо, след малко ще ям. Я моля ти се, стига глупости. Бързо ставай, че трябва да ти приготвяме багажа за морето. Кои бански да ти сложа? На делфинчетата или на Спонж Боб? Абе, мамо, тихо бе, излагаш ме пред феновете ми. Аз нямам такива бански, където казваш ти. Ами добре хора, аз в такъв случай най-вероятно ще направя дейли влог към морето, защото сега имам малко работа. Петю, да ти взимам ли, маме, плюшената играчка, с която спиш? Да, ами, айде чао хора за сега. Здравейте хора, това е дейли влогче към морето. Като стигна там, може да ви направя сутрешна рутина, понеже ще ходим в Гърция и да ме видите, че съм на остров. Как се прекарвам в хотела, чух, че е било много хубаво, бил 5 звезди. Пете, я се обърни, мамо, да провериш багажника, дали съм ти взела розовия спален чувал. Там до палатката трябва да е. Сам спален чувал? Това, пък ако каза Рипата, знаете.
Не аз. Мамо, не виждаш ли, че в момента снимам? Петьо, не се вторачвай в тая камера. Пак ще спираме да повръщаш. Стигнахме ли вече, мамо? Не още, питай ме след малко. След колко малко? След малко. Добре. Малко хълцам. Мамо, стигнахме ли вече? Защо се бавим толкова? Гладен съм. Една филийка не се сети да ми намажеш. А тати неща да спрем за детско меню. Абе, Петенце, що не питаш баща си защо се бавим? Той иска да се нареди на най-дългата опашка в бензиностанцията. Мамо, той тати искаше да се здрави с какичките от автобуса, докато ти беше до тоалетна, не за друго. Какви какички, бе? Какви каки? Какички. Виждате до какво разправя. Какви си ги вършил ти докато бях в тоалетната? Мамо, не се карайте, отиваме на почивка. Той тата само им даде телефонния си номер, ако им закъсал нещо рейса, каза, че щял да ги метне. Не те ли е срам, бе, простак? Пред детето да се излагаш така. Какъв пример му даваш? Ама глупости, няма такова нещо. Доверие ли ми нямаш? Той е малкият, нещо си измисля. Като стигнем на този остров, ще ти стъжня животеца. Тате, следващия път, като искам детско меню, ще ми откажеш ли? Здрасти, аз съм Петю. Поне... Да, а като си път коментане алта. Аз не намерих никъде снимка, която да се топиш и то образът да нито пък нямам камера, която тако опока. Аз съм с фейскам туита, щях да си поиграм доста така, че да се вижда само микрофонът и риба, а не моето лице. Така да продължим. Да. И с песете става латова. Ами да. Но с като винаги става. Докато не е винаги става така. Днес много искахте да ви снимам рутина, а сега не мога да ви снимам рутина, защото мама каза да влезна в басейна да се покъпа, понеже сме на почивка. И реших да ви споделя някои важни неща, които трябва да знаете, когато влизате в басейн и сте само трети клас. Както знаете, моята картонена шапчица, която си слагам, трябва да не я носите на басейна, защото ако скокнете в басейна, в водата с нея, тя ще стане пуф. Затова съм си сложил друга шапка, която не прави пуф, и си я слагаш и си топиш главата така. Пуф! Малко е студено да ви кажа. Мама каза да не стоя много време, само по 5 минути. Мога да ви покажа как трябва да плувате, защото да не се ударите. Като сте само... Айди, мамо, ето ти щипка. Ми влезе вода в носа и после ще кашлям и ще имам болест. Да не ви влиза в носа такова. Сериозно? На никой не му става, когато обуви за вода в носа. Ай пак и сипа с щепките, за да се съпъсата, а причиналша на стъщоша ми смата влезе в носа. Вете, това кога се рипа, не аз. В вода, ама тя после и в устата ще ви влезе. Другото нещо, което трябва да си запушите, са ушите, защото и оттам може да ви влезе вода. Продавате ни... Сериозно? И в ушите? Няма да виждам какво ще се случи по-нататък. Нито пък на риба. Чу риба? Да, чух. Такива специални гумички тапи за уши, където мама си ги слага, защото тате много хърка. Обаче, ако нямате такива, с дъвка става. Сериозно? Тапите са уши и се посветят
От вашия вица да си запушите ушите. Сата си запушите ушите. Това го каза риба, не аз. Кой път го казвам? Запушвате си така хубаво, ама гледайте после да може да се изкарате, защото иначе после трябва да ходите на чичо доктор. И така хубаво, като сте си запушили всички дупки, почвате да плувате. Сега ще ви покажа как. Първият стил на плуване е кучешкия, той е най-лесният, ако сте трети клас и няма опасност да се удавите. Само малко се изморяваш на един определен момент. Ама сега защо плувам, аз мога да стъпвам тук. Мамо, много ми заболя носа с тая щипка, може ли да я махна? Другият стил, който може да плувате, ако сте трети за четвърти клас, само лятото във ваканцията, е тип косатка. Ето така. Абе, Пипло, какво се разцапал, бе? Я по-спокойно, цялата му къпа. Ама Лелче, виж какъв дебел гъс имаш, ма малко само ще да умукра. Не се притеснявай, няма да се стопиш, слънце имат. Много е важно, ако има едри лелички на плажа, да гледате да не ги умокрите, защото те са много раздразнителни, особено ако мъжа им не е при тях или заглежда някоя малка кака. Сега ще ви кажа как да се гмуркате, ако нямате тапи и щипка за нос, имате две ръце, ало, е така правите. И като си запушите така носа, просто се потапяте долу и броите до 100. Ама да си затворите устата, защото ще ви влезе вода иначе. Долу ще броите. Почваме. Едва ще изтуши за 100 Мамо, секунди. ми е шапката. Това го Защо си сложих шапката, като има вода в нея? Сега ще ви кажа също как да си спечелите сладолед на плажа от баща ви. Най-вероятно баща ви носи тъмни очила, като е на плажа, за да не може да вижда майка ви, както и за... Когато сте само с баща ви, му казвате: тате, не дай да гледаш какичките, защото ще каже на мама. Тогава той отива и ви купува от най-хубавия и най-скъпия сладолед. Може 2, ако какичките са близначки. Общо взето това, което да ви споделя от моето плажно преживяване, надявам се, че съм ви научил на нещо, ако е така, така е. Споделете клипчето. Аз отивам да плувам, защото след малко почва училище, пък съм само трети клас, за четвърти сега може и да повтарям, не знам. Май имам изпити. Аз бях риба, а пък късал в стълбеге. И... Чао, чао! А тата знаете, а тата знаете, да зна, риба не е резултат от промяната на тонът на глас. И тази промяна е за озвучаването му, а и искаш да така да бяс на петната част е жълто, перките му са зелени, долната му част също жълта. Как сега? Муцунката му е властово, както и опашката му. Както казах, аз бях в стълбеге. Чао, чао. И може да си пъхнете ръката в... и могам да си пъхнем ръката в... Мислям, че е видът на това, което... Трябва да ви кажем, що рибка... На колко всъщност съм сложил? Както и...
Мисля, че е това, което представлява във външността на рипа, е някаква гъба. Но аз я ползвам като една кукла. Както казах, аз бях в Устелбеги. Чао, чао!